Разклатиха се нещата и тук веднага нещо, веднага да се появяваш в парламент. Компромати ли? Чета за работата на институцията през 2018-та. По закон имам ангажимент до 31 март да го внеса в парламента. 380 страници, близо 13 000 жалби, над 30 000 души, които са потърсили съдействие от институцията, над 130 изнесени приемни, 12 законодателни инициативи. Кое смяташ за най-голям успех? Безспорно, спечелената победа заедно с майките на деца с увреждания по отношение на реформата в тази сфера. Трите закона, за които настоявахме, които заедно изработихме и които бяха приети от парламента. Получените заплати от близо 5000 работника, благодарение на промените, които се направиха по мое настояване. 5000 работника получиха 8 милиона лева дължими заплати от техни некоректни работодатели. Най-големият ти провел? Монополите, разбира се. Топлофикация. Спечелихме най-накрая делото срещу нея. А днес парламента гласува моите предложения за ограничаване на свръхправомощията на банките. Това е каузата ми за тази година. Много се надявам, че ще успея да накарам депутатите да не се поддадат на натиска на банките и на второ гласуване да приемат текстовете, за които настоявам, които ще дадат глътка въздух на българските граждани. Най-големият ти провел? Всеки конкретен казус на гражданин, в който не сме успели да помогнем. Факт е, че създаваме свръх очаквания, че можем да решим всички проблеми. Институцията от такава, от която нищо не зависи, се превърна в такава, която може да реши всичко в очите на българските граждани и понякога, когато не можем да решим някой конкретен казус на конкретен човек, това наистина за нас е провал. Като станеш кмет на София, как ще решиш казуса топлофикация София? Нямам такива намерения към момента, но казуса с топлофикация е абсолютно решим. Това дружество може да бъде накарано да работи в интерес на столичани, да се въведат правила, да се намалят включително сметките за ток, да има прозрачност как се изразходват парите на гражданите на София, да има обществен борд, който да следи какво прави това дружество. Има добри практики в страната и в Европа за добре работещи топлофикации. Сега не става? Това се увеличават борчовете. Защото няма желание топлофикация да работи за столичани. Няма желание у нито едно от ръководствата да се държат като дружество, което предоставя обществена услуга и е 100% собственост на столичани. Те имат други цели, които са далеч от интереса на гражданите на София. Да продължим от там, откъдето бяхме стигнали, защото трябваше тук трибунка да даваш пред журналистите. Втората жалба е от септември 2018 година, в която гражданите се възмущават от така наречените методически указания или тълкователни указания, които дава заместник министър на регионалното развитие за тълкуване на закона по повод на Златен век и с молба да предизвикаме проверка за съответствие на тази сграда, 34-етажна сграда, с нормите на екологичното право. Отново пишем с настояване за проверка до Министерство на околната среда и водите, регионалното министерство, главният архитект. Единственият отговор, който получаваме, единствената проверка, която всъщност се извършва реално, е тази от Министерство на околната среда и водите, които отговарят, че и след промените в проекта на небостъргача не се налага оценка на въздействието върху околната среда. Само, че промените са свързани с това, че доколкото знам аз, небостъргача първо е представен като административна сграда, при промените се оказва жилищна сграда. Всъщност едно от направленията за проверка още при първата проверка е какво съдържание се влага в
това обяснение за изграждане на ателиета, тъй като там става дума за огромен брой ателиета, но в крайна сметка до какви изводи са стигнали институциите, правейки тази проверка, въпреки нашите настоявания, нямаме отговор. Нямаме отговор. И, дума, и в момента, твоя коментар какъв е? Законна, незаконна? Кое е законно, кое е незаконно? Според мен тук наистина няма да мине без съдебно произнасяне, но в момента съдебната процедура се отнася до бездействието на ДНСК да се произнесе. Тоест гражданите чрез съда се опитват да накарат една институция да се произнесе. Всъщност съда не е сезиран с установяване на законност или незаконност на строителни книжа и на съответствие с институции. Вчера ДНСК се произнесе, че е законен, обаче все пак съда, административния съд, трябва да се произнесе. Не бих искала да правя коментар върху твърдения на институции, но тъй като съм информирана за съдържанието на съдебното дело, това, което мога да кажа е, че това очакване на шефа на ДНСК е абсолютно неоснователно. Съда няма да прави такова произнасяне. Съда в момента ще се произнесе с решение да го накара него, той да се произнесе по законността или по незаконността. Тоест беше меко казано въвеждане в заблуждение.